Ало! Иване! Чеки да седнем, че ще ми стане лошо сега. Ох, Милене, и на мен ми стана лошо. Много добре го помня този. Така ли дали с така, маймойте мръзна? Чеки да седнем, че ще ми стане лошо сега. Шифо си, бе! Кажи, бе. Ама аз чаках да дидеш при Коритаров, ти отиде при Лора, бе! Какво? Очаках да те пратят при Коритаров, ти да пратя при Лора! Аса. И как стана така, бе? ти какво направи? Толкова тъп... Фана ли се здраво за палците, като ме виде при Лора? Направо! Трябваше да ме включиш нощи в нощното предаване, да те питам дали получаваш ерекция, кой си при него. Браво, бе! Той е разширил интересите си. Преди се интересуваше от други неща. Ще ме вземеш от 1 април до 10 април ме вземи, а да говорим за бананите, за мандарините и за Тодор Живков. Аз ще дойда там в студиото. Ами това е. Простотията, освен че е проста, държи на всяка цена да бъде чута. Трябваше да ме включиш нощи в нощното предаване, да те питам дали получаваш ерекция, кой си при него. Получавам, да. Получавам, да. Хайде сега. В Здравей, България, Милен твърдеше друго. Не мога да се свършим още 100 Милен Цветков от 100 телефона. Абе, опитай, бе. Трябва да се звъни, много да се звъни. И свободно и не го дига. Не го ли дига? Не го дига. Еми, може би не му става. Какво да направим сега? Еми това трябваше да отговори Милен на онзи любопитко. И край на тая ефирна драма. Трябваше да ме включиш нощи в нощното предаване, да те питам дали получаваш ерекция, кой си при него. Получавам, да. Маймуно мръзна. Маймуно. Много грубо. А имаше време, когато беше маймунке. Така, маймуйте мръзна. Искам само аз да ти задам един въпрос, ама мъжката ще ми отговориш. Задай. Ти ерекция изобщо получаваш ли? Ако искаш да пробваш. Кога ще дойдеш да видим? Ти не ще да ме поканиш. Ами ти си много заед, доколкото си спомням от едно време. Аз ще дойда там в студиото. Ма сега не мога да дойда, ти имам работа. Да. Простотията, освен че е проста, е и много заета с простотиите си. Кога ще дойдеш да видим? Ти не ще да ме поканиш. Как ние те намерихме? Ние с тебе ме намерим, а никой вие лъжиш. Как да не, я кажи. Лъжиш. Само едно лъжеш. Я да си спомним доброто старо време. Лъжец, манипулатор. И нищо да не разбираш. Сега ще видим дали не разбира. Сега ще ти кажем как се казваш. Сега ще ти кажем как се казваш и къде точно се намираш в момента, защото те следиме с сателит. Отгоре те следиме с сателит и сме ти сложили GPS зад ухото сме ти сложили. И те гледаме отгоре какво правиш и откъде се обаждаш. Сега го спипаха. Браво, Милене! Мусата от Панагюрище. Муса, чинията така, така те следи отгоре. И ти фаща GPS-а, дето сме ти го сложили. В котелното в училището. Нещо млъкна. Само се питам, до кога ли? Муса, чинията така те следи отгоре. И ти фаща GPS-а, дето сме ти го сложили. В котелното в училището.